Добро утро, чувате ме, нали? Добро утро на всички, изключително много се радвам да бъда тази сутрин с вас, да видя цялата галерия пълна с млади хора. Горе има много млади хора, така че може да ги видите, може би след малко. Изключително много се радвам да бъда тук. Вашия пастир, как каза някои думи за мене, изключително също и съм благодарен за поканата да бъда тук. И знаете ли, за мен е изключителна чест в този ден да бъда пред вас и да мога да споделя Божие Слово. За мен е вълнуващо и по още една причина. Преди 13 години, в неделята, след една младежка конференция, която имахме тук в църквата в Казанлък, отново бях поканен да споделя Божие Слово така пред църквата. И тогава бях по-млад проповедник. И си спомням, че точно преди да се кача на етия стълби, пастор Христо Гърдев се обърна към мен и ме попита: как си? И аз така казах, ами, така притеснявам се, нали, вълнуващо е. И тогава той ми каза нещо изключително, което помня до ден днешен. Каза ми така: след толкова години проповядване, всеки път, когато излизам на навона, ми треперят коленете. Не знам дали го помниш това нещо. И каза, и това трябва да е така. Защото излизаме да говорим Божието Слово. И аз това нещо съм го запомнил още от тогава и го казвам и сега на всички онези, които в нашата църква насърчавам да се включат по един друг начин, за да могат да споделят Божието Слово. Всеки път, когато предстои да излезем, ние трябва да го правим със съзнанието, че това е Божие Слово, което ние с отговорност трябва да представим пред хората. Изключително съм благодарен за това. Един от бичовете на нашето съвремие, може би ще се съгласите с мене, е стреса и умората, който идва след това. Ангажиментите, които ни заливат, било от работа, който е семеен с деца, това се допълва допълнително, и ако се включим да правим разни неща в църква, това още повече така добавя към нашия календар определени неща. Подхванат от ежедневните си задачи, човек започва да има все по-малко, казва, няма време, но всъщност все по-малко желание за духовни занимания, за молитва, за четене от Словото и за общуване с другите вярващи. И съм избрал днес един много кратък текст от Божието Слово, който говори за умора, говори за условие за възстановяване на силите от тая умора и дава три резултата от това възстановяване на силите. Ние като добри баптисти обикновено броим до три. Едно, две и три, и тогава сме готови с точките. Имаме умора, имаме условие за възстановяване на силите и три резултата, които идват от това възстановяване на силите. Ще ви моля да отворим заедно на книгата на пророк Исаия. 40-та глава, 31 стих. Исаия 40, 31. И ще ви моля, като знак на нашето уважение към Божието Слово, да се изправим. Божието Слово си е свято. И без да се изправим, и ние няма да го направим по-свято. Обаче ние имаме нужда да си припомняме какво означава това Божие Слово за нас. Исаия 40:31 казва така: онези, които чакат Господа, ще подновят силата си. Ще се издигат с крила, като орли, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабват. Господи, благослови това слово и благослови и нашите сърца. И Господи, молим се това слово да попадне на едни разорани и готови да чуят и да приемат сърца. И не само да чуят и да приемат, но и да дадат плод в живота си. И този плод да бъде стократен. Амин! Нека да седнем. Не знам как ви въздейства този стих на вас. Изключително силно и насърчително слово. Господ обещава, че ще възстановява силите на онези, които чакат от Него. Само два стиха по-рано в същата тая глава, 28 до 30 стих,
Пророка казва и описва Бог, който е вечен, който е създател на всичко и като такъв той се явява и източник на най-голямата сила. Той не се уморява и силата му не отслабва. И преди да разгледаме този съвсем кратък текст и да видим какво пък може да извлечем за себе си от него, ще бъде полезно да кажем няколко думи за контекста, в който се намира този стих, защото той е обграден от предхождащи и следващи от него стихове и глави. И разбира се, няколко думи за самата книга на пророк Исаия, където го прочетохме. Книгата на пророк Исаия, знаем, е част от пророческите книги от Стария Завет и наред с още три книги, на Еремия, на Езекиил и на Даниил, тя е част от така наречените големи пророци. Ние като казваме големи, означава по обем на написан от тях труд, а не по значимост. Заедно с тях знаем, че има и едни други 12 по-малки книжки, пророчески, които ние наричаме малки пророци. Отново не защото са по-низшестоящи, а по обема на това, което са написали, е стигнало до нас. Най-общо казано, това, което може да кажем за всичките тези пророчески книги в Библията, които намираме, това са пророчески слова, които първоначално са били произнасяни по вдъхновение от Святия Дух, които е идвал до пророците, и след това са записвани, за да останат. И от тези книги, четейки ги, ние разбираме изключително много за Божия характер, за Божието отношение. Например, дали Бог е разочарован, дали Бог е възмутен, дали е натъжен от това, което се случва, или Бог е нежен и грижовен към своя народ. Разбираме какво е състоянието на хората, към които са насочени тия пророчески слова. Дали са оплашени, дали са обезсърчени, дали са смирени, или са арогантни, непокорни и имат нужда от изобличение. Всички тези неща стават явни от начина, по който Бог комуникира през тези книги. И книгата на пророк Исаия е най-мащабната книга от този тип в цялата Библия, целия Стар Завет. За него се знае, че е част от придворните пророци, служи в двореца на царя, той е изключително образован. Смята се за най-значимия от старозаветните пророци. Наричат го богословите, старозаветния благовестител. Поради това, че в неговата книга, в най-голяма степен, в пълнота, можем да видим цялото новозаветно благовестие. Книгата има няколко части и засяга много и различни теми, като Божия характер, поведението на Божия народ, какво е Божието отношение към този народ, как Господ вижда това нещо. И започвайки в първата част на книгата, книгата започва и говори за Божията святост. Бог, който не търпи греха, и за Божиите предупреждения към народа, и за най-голямото предупреждение, което Господ отправя през много и различни пророци, за това, че в един момент, ако народа не се обърне, ще има последствия. И това последствие в контекста на Израилевия народ е Вавилонският цар, който ще дойде, който ще плени, и Бог, който ще изпрати своя народ в изгнание, като наказание и като последствие от греховете им. Това е до 39-та глава. Вървят тия предупреждения. И книгата след това преминава в една втора част, в която обаче пророка припомня Божия характер, припомня Божията добрина и Бог, който иска да помогне на своя народ, въпреки че народа не го заслужава. Въпреки че народа се оказва недостоен сам по себе си, Бог обаче е верен и Бог ще промисли, ще предвиди начин, по който да помогне. И в тази именно начало на втора част на книгата е именно стиха, който ние прочетахме. Този един единствен стих. Бог, който въпреки всичко, онова, което е направил народа, заради което си и заслужил последствията, е готов и ще даде вечни и всички тези блага на онзи, който го чака. Текста, който четохме ние, най-напред е отправен към Божия народ. Божия народ, който е бил непокорен и който не е взел предвид и не е съобразил живота си с всичките предупреждения, които са идвали до този момент. Дори и това за плена, дори това, че Господ ще ги изпрати в изгнание. И пак към този народ Бог е верен, и пак към този народ Бог е готов да даде своя неизчерпаем източник. Бог, който дава сила на грешника, тогава, когато той се обърне и очаква от него. И така, стиха ни показва нужда,
дава ни обещания под условие за тая нужда и ни показва резултата. Какво ще следва от това? Първото, което виждаме. Чакането на Господа има резултат в живота ни. Онези, които чакат Господа, ще подновят силата си. И си задаваме въпроса. Какво значи да чакаме Господа? Включва очакване от Него заради вярата в Него. Не просто да седнем с кръстени ръце и да легнем и да чакаме. И нищо да не правим. А поведението трябва да изразява надежда, очакване, доверие в Бога. В ситуация на опасност или на нужда, очакването е, че въпреки всичко, Господ знае, Господ ще промисли и Той ще се намеси по своя начин на своето време. Ние може да не го виждаме това нещо, но със едно доверие очакваме това от Бога. И следващия логичен въпрос, добре, как се чака Господа? Чакането не означава липса на инициативност, не означава липса на действие и на каквото и да било усилие от страна на човек. Това означава поставянето на надеждите и упованието върху Господ, който е единственият източник на истинска надежда. И същевременно с това обаче, човек да продължава да изпълнява задълженията си, онова, което се очаква от него, най-съвестно и с най-голямо усърдие. Например, колко от вас имате градина? Градини. Всички. Имате градини, нали? И ги обработвате вкъщи. Така, сега. Да очакваш Господ да благослови там, дето си посял нещо. Очаквате ли го? Никъде друг, да, очакваме. Господ да благослови това, дето го има в градината, за да даде плод. Добре. И ако го очакваме, какво правим? Молиме се. Точно така. Молиме се и работим. Никой не очаква благословение на градината и да седне вкъщи в кухнята на масата и да чака домата да дойде сам. Нали така? Няма как. Без усърдие Господ да благослови нещо подобно. Или да се надяваш и да очакваш Господ така да те благослови финансово, доколкото това е възможно, но да не работиш и да не си усърден там, където Бог те е поставил и да не си честен. Няма как да стане. Ако по такъв начин очакваме Господ без от наша страна да има каквото и да било усилие, Библията нарича това нещо изпитване на Господа и това не носи благословение. Чакането на Господа обаче означава да не се изземват функциите му. Човек да има отворени очи и уши, за да разпознае кога да действа и кога да спре и да се дръпне. Да разчита, че Бог е този, който знае и действа, а не човек сам на база, само на личната си преценка. Със собствената си сила. Или ще кажем, ние на мускули. Какво значи да чака Господа? Как се чака Господа? Добре, кой чака Господа? Според нашия текст. Конкретната ситуация, затова и припомних контекста, този текст пряко се отнася за онези, които ще са изстрадали дългото и скръбно време на Вавилонския плен, за които пророкът е предупредил само в предната глава. За тях той казва и все пак чакайте Господа. И от него ще получите. Онези, които не биха имали никаква надежда за освобождаване, защото сами са си докарали положението, в което се намират, освен отново да се надяват само на Господа. И години по-късно, Псалом 137, в една поетична форма ще припомни какво е било усещането на тия хора. Само първи стих ще ви прощено, може да си го прощете сами, малко, целия малко по-надолу. При реките на Вавилон седнахме, да, плакахме, когато си спомняхме за Сион. И по-надолу се казва, и те искаха от нас да пеем песни и да им се радваме, е как ще пеем Божиите песни в чужда земя. Защо е важно да знаем непосредственото значение на даден библейски текст? Защото няма как за нас той да означава нещо, което не е означавал за ония хора, към които най-напред е бил написан. С прякото значение, фразата да чакат Господа. И
към тия хора, които нямат на какво друго да се надяват. И сами са си докарали положението с поведението си. И все пак, Божията милост и вярност е обърната към тях. В по-широк смисъл обаче, тая фраза е приложима и към всички онези, които са слаби, чувстват се виновни, чувстват се безпомощни. Поради всичко това обаче, поставят упованието и надеждата си в Господа, защото няма на кой друг. И няма върху какво друго. И можем да кажем, сме честни, че тая фраза по този начин всъщност обхваща и всички нас. Слаби, недостойни, заради себе си, сами за себе си, надяващи се на Господа, защото няма на кой друг. Чакането на Господа, обаче виждаме, че има резултат. Едни подновени сили. Така продължава натам стиха. Онези, които чакат Господа, ще подновят силите си. Буквалната дума е заменят, подменят. И някой от, така, от коментаторите казва, че това е същото, което бихме използвали тогава, когато някой майстор трябва да поправи някакъв уред и вижда, че има счупена част вътре. И той просто маха счупената част и слага нова. И с новата част изведнъж уреда започва и работи. Подобно нещо се съдържа и тук. Онези, които чакат Господа, тяхната сила е смачкана, тяхната сила я няма. Господ ще я махне и ще им даде нова сила. Те ще я подновят изцяло, отново. Ще оставят своята изнемощялост и на нейно място ще вземат Божията сила. Условието, хората да се обърнат към Бога, така както Той е оставил това нещо да се случва. Да го чакат, да очакват от Него. Прекия смисъл отново виждаме, това е народа, който се отклонил от Господните пътища, понесъл си е сам последствията от това, затова и ще се намира в Вавилонски плен. Но ако постави отново упованието и надежда си на Господа, то Господ няма да разочарова и ще даде нова сила. И Господ отново ще възвърне. И ако прочетете книгата на пророк Даниил, Даниил 9 глава, там е описано осъзнаването от страна на хора, които са в Вавилонския плен, какво се е случило и защо Господ ги е пратил и как ще се върнат обратно. Изобщо обаче, какво може да видим от текста, освен прякото му значение? Бог ще подкрепи онези, онзи, който обърне очакването и надеждата си към Него. Тази сила, която Бог ще му възстанови, отново според нашия текст има три конкретни измерения, три резултата има тая сила за живота на човек. Първият резултат от тая сила за човека е издигане. Ще се издигат с крила като орли. Много красиво казано. Поетично. Метафорично използване. Пророк Исаия тук вмъква в картината, която обрисува образа на орела. Първият резултат за онези, които, на които Господ ще обнови, ще подмени, ще премахне счупената сила, ще наре нова, след като са чакали и са се надявали на Него, е оприличаването на орли, които величествено се носят в небесата. И в древността, и в днешно време орела е символ и винаги ще символизира, винаги се го е използван като символ на свобода, на сила и на мощ. Считане и в древността, пък и до сега, като царя на небесата. Няколко от древните цивилизации, включително и Римската империя, използват орела като свой символ, като символ на своята държава. Водещата роля, безсмъртието на своята държава, това виждат в орела. И ако се обърнем и в днешно време, ще видим, че някои от съвременните държави също имат орела за символ. Библията също и на други места представя орела като символ на свобода, на сила и на мощ. Например, в края на книгата Йов, след като са се изрекли много неща един към други, Йов и неговите приятели, той говори, те говорят, Йов задава въпроси на Бог и накрая Бог му отговаря и на него и на приятелите му, Бог изрежда определени действия. Сътворяването на света, небесните тела и поддържането на целия ред в Вселената, така завършва книгата, и там пита Йов, къде беше ти, когато аз правих всичкото това нещо? И в 309 глава, 27 стих, споменава като един от примерите в природата,
които Бог контролира, следното нещо. При твоята заповед ли се възвисява орела? И прави гнездото си по височините. Орела, който е символ на свобода, на сила и на мощ, който подлежи на контрол единствено от Бога. Недостижим и свободен. Това е асоциацията, която се извърши прави с труца с орела и в древността, и в днешно време. Наред с това, в древността е битувало схващането, че орела живее дълго и запазва жизнените си сили много дълъг период. До края на живота си почти. За разлика от останалите птици, продължава да сменя оперението си и да има пера, дори в много напреднала възраст. И с изкарването на нови пера, той подновява младостта си. Това общо разбиране не е чуждо и на библейския начин на мислене. Псалом 103, стих 3 казва така: Бог, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Разбира се, орелът, Библията също така е символ на Божията закрила над неговия народ. Орела, недостижимия, свободния, силния, царя на небето, против когото никой не може да застане. И Бог, който притежава всяка сила и мощ, цар на всичко видимо и невидимо, също когото абсолютно никой не може да застане. Псалом 91, 4 стих. С перата си ще покрива и под крилете му ще се скриеш. Неговата вярност ще ти закрива. Изход 19 глава 4 стих. Вие видяхте какво сторих на египтяните, а как носих вас на орлови крила и ви доведох при себе си. Второзаконие 32 глава 11 стих. Както орлица избутва полека орлетата от гнездото си, кръжи над пилетата си, разпростива крилата си и ги вдига, за да ги подеме на крилата си. Така Господ сам го водеше и нямаше с него чуж Бог. В прекия контекст. Грешника, който освен да чака и да се надява на Господа, няма друг шанс. Онзи, който, както споменахме в 137 псалом, стои на брега на реките на Вавилон и плаче за Сион, който осъзнава собственото си положение пред Бога, пренебрегнал предупрежденията, получил заслуженото възмездие, на него Господ обещава, че ще даде от своята сила и казваме, ние тая сила ще бъде крила. Дори ние използваме тая фраза, за да оприличим. И преносно, всеки един, който е достигнал до осъзнаване на собственото си положение пред Бога. Или до осъзнаването за това, че дори за обикновени, житейски, ежедневни въпроси, непрекъснато се нуждае от Божията сила и помощ. И тогава единственото, от което всъщност се нуждае, е Бог, който може да бъде Бог. Тази нова сила. Сила, която ще отнеме товара и теготите му. Сила, която ще даде крила на душата му, така че да се издигне свободно и да лети. Издигане. Над проблемите, над света. Там, горе. И оттам света са всичките проблеми и трудности изглежда далеч, някъде, долу, малък, различен. Но и там, образно казано, издигнат човек и е близо до Бога. Свободен, обновен, укрилен. Първият резултат на подновените сили на онези, които чакат Господа, издигане. Вторият резултат за тях продължава. Издържливост. Ще тичат и няма да се уморят. Непосредственият смисъл. Отново, текстът цели да предизвика пленниците в Вавилон да положат надеждата и упованието си в Господа. Ще имат нова сила и с тая сила ще се издигат над непосредствените обстоятелства. А освен това, Господ ще даде силата и издържливостта, за да ги преминат. Колкото Господ е дал. Той на едно друго място обещава, не слушайте тия пророци, където ви казват, че ще е кратко. Защото те ви лъжат, защото това искате да чуете. Аз съм казал, че няма да е кратко. Ще бъде дълго време, 70 години.
Но вие ще имате силата да го издържите. Библията обаче използва тичането също и като метафора за целия християнски живот, който като едно състезание изисква пълно отдаване и дисциплина. 1 Коринтияни 9 глава 24 стих. Не знаете ли, че които тичат на игрището, всички тичат, а само един получава наградата? Така тичайте, че да я получите. Евреи 12 глава 1 стих. Ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме и греха, който лесно ни оплита, към вярващи хора, които се стремят да живеят угодно на Бога живот. И с търпение, нека тичаме в очертаното пред нас поприще, състезание, път, който се очертава пред нас. Онези, които очакват и се надяват на Господа, ще имат нова сила, с която ще се издигат свободно и над нещата, които ги притискат долу. Наред с това ще имат издържливост, ще преминат през непосредствените предизвикателства, които живота неизбежно ще сложи пред тях. Издигане, издържливост, третия резултат. Устойчивост. Ще ходят и няма да ослабнат. Тя, ако тичането и свързаното с него умора е малко или много нещо краткосрочно, то тук е дадена същата идея, но касаеща един продължителен период от време. Човек може да тича колкото тича и след това бързо да се умори от това тичане. Но отслабването е по-дългосрочният период, резултат от една натрупваща се умора. Под отслабване ние обикновено разбираме загуба на телесно тегло. Нали, даже приемем по някакъв път определени физически дейности, за да имаме този резултат в живота си. Нали, казва се, добре е човек да ходи пеша. Добре е човек да работи в градина. Добре е човек да извършва повече физически дейности, за да има този резултат в живота си. И може да се каже, добре, тогава какъв е проблема да се постигне отслабване? Тук обаче не става въпрос за такова отслабване. По-скоро, изтощение, загуба на сили до крайен предел, припадък. Всички, които чакат и се надяват на Господа, ще ободрят сърцата си. Вярата им ще бъде утвърдена и ще се издигнат от проблемите си. Ще имат силата да понесат трудности, без да се оплакват, да се захванат от сърдност нещо, без да се уморят. Да се отправят на неприятно и мъчително житейско пътешествие, без това да ги изтощи до крайен предел. И отново, както и тичането, ходенето също в Библията е метафора за обичайния начин на живот на човека. Според Библията хората ходят, така използва тая дума, или живеят, или в пълно смирено покорство пред Бога, или ходят, живеят в грях и непокорство. Когато се описват делата на царете, се казва той ходи по Бога, или той следваше делата на бащите си и не ходи по Бога. Съответно, дали живял или не живял, съобразно Божиите изисквания. В този смисъл, като ходене, онези, които търпеливо очакват и се надяват на Господа, на тях Бог ще даде сила от своя неизчерпаем източник. Така че да се справят с живота и с всичко, с което се сблъскват в продължителен аспект, без това да ги изтощи до крайен предел. Второзаконие 10 глава 12 стих. Сега, Израилю, какво иска от тебе Господ, твоя Бог? Освен да се боиш от Господа, да ходиш във всичките му пътища, да го обичаш, да служиш на Господа твоя Бог с цялото си сърце и с цялата си душа. Любовта е това, казва апостол Йоан. Да ходим по неговите заповеди. Тази е заповедта, в която трябва да ходите. Както сте чули от начало. 2 Йоан, тя е най-действена глава, 6 стих. И обещанието и надеждата, с които ние живеем живота си тука, които се отнасят за един бъдещ момент, в който вярваме,
че един ден ще отидем и той ни държи като една котва и ни превежда. Откровение 21 глава, 23 и 24 стих говори за един бъдещ град, който ще отидем. Града нямаше нужда от слънце, нито от луна да го осветява, защото Божията слава го осветяваше и неговото светило Агнеца. И народите ще ходят в неговата светлина и земните царе ще принасят в него своята слава. Онези, които чакат Господа, които се надяват на Господа, ще получат много сила от него. Тази сила ще им помогне да живеят пълноценно живота си в Господа, без това да ги доведе до изтощение. Останен сам на себе си, човек се изтощава. Ако Бог го води и му дава сили, тогава не. Четем за Израилевия народ в пустинята. 40 години, вярно, заради собственото си решение се стига до там, но 40 години Бог ги води. Денен като облачен стълб, нощно време като огнен стълб. Дава им небесен хляб, манна и не допуска дрехите и обувките им да се износят. Това казва Неемия, 9 глава 21 стих. Дори и обувките и дрехите им не се износиха там, докато Господ ги е водил. Последните думи, които Исус дава на учениците си преди възнесението. Деяния 1 глава. Отново да стоят и да чакат. Да чакат обещанието от Господа. Докато получат сила, казва той, докато Святия Дух слезе върху тях. И едва след като Святия Дух слезе върху тях и им даде тая сила, те ще могат да бъдат свидетели за Исус. И до края на книгата на Деяния виждаме учениците да ходят, да живеят живота си именно с тая сила, която е дошла върху тях. Какво да кажем ние за нашето чакане на Господа? Къде сме ние? Три пасажа може да споменеме. 2 Коринтяни 12 глава 9 стих. Доволно ти е моята благодат, защото силата ми, казва Господ, в немощ се показва съвършена. И така с преголяма радост ще се похваля с немощите си, за да почива на мене Христовата сила. Филипяни 4:13. За всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Неемия 8:10. Радостта в Господа е вашата сила. Ние сме онези, които са грешни и слаби хора. Ние сме тези, които в определен момент се чувстваме виновни за едно или за друго. Ние сме онези, които се усещаме безпомощни. Останем без сили в ежедневието си, опитвайки да се справим с някое духовно предизвикателство. Ние сме онези, които имаме нужда да си припомним, че единственият източник на сила не е в нас. Не става въпрос човек така да се напъне и да се мотивира и да бръкне дълбоко в себе си и да изкара някаква мотивация, за да се оправи. Както определени учения има в днешно време, които ни казват. Мисли позитивно, завърти си така начина на разсъждаване. Не. Единственият източник на сила е Бог и Той е готов да даде от своята неизчерпаема сила. Да подмени, да премахне нашето изтощение и да ни сложи от своята сила, като една нова част, с която можем да функционираме правилно. И тогава ще имаме след резултата в живота си. Издигане високо над проблемите. Ще ни даде крила, с които да се издигнем високо над обстоятелствата, нещата, през които преминаваме живота си. Да погледнем отгоре с други очи и ще ни даде нова и много по-богата перспектива. Защото отгоре се вижда по друг начин. Там долу късме е едно, нагоре е друго. Колко пъти, прочитайки от Словото, или чувайки някакво получение, някаква проповед, или след молитва, или по време на хваление, перспективата ни се сменя и виждаме нещата по друг ъгъл. Преживявали ли сте го това нещо? Господ, който образно те е издигнал в този момент и ти е дал съвсем друг поглед. Не ти е променил обстоятелствата. Все още. Но е променил начинът, по който ти ги виждаш. Ще ни даде издържливост да се справим с непосредствените предизвикателства, с които всеки един от нас се сблъсква. Сила и няма да се уморим, когато трябва да преминем през едно или друго, кратко
предизвикателство, което ще дойде пред нас. Независимо дали става въпрос за нещо от ежедневието, нещо в работа, в училище, или някоя духовна ситуация. Такива неща идват. Духовно противопоставяне. Това не означава, че предизвикателствата в живота ни ще спрат и ще изчезнат. Напротив. Но ние ще имаме силата да ги издържим и ще имаме пробив през тях. Защото предизвикателството, проблема е като едно състезание. Метафората с тичането. Има начало, има и край. Слава на Бога, че има край. Спортистът трябва да се мобилизира и да даде най-доброто от себе си, за да стигне до края. Ще ми даде обаче устойчивост за целия ни християнски живот. Ще ни даде сила и няма да се изтощим и няма да отслабнем, опитвайки се да живеем живота си с него в дългосрочен план. Защото това по-човешки никога не е лесно. Някой път за малко може да се справим на мускули и следващия момент със собствените си човешки усилия ще осъзнаем, че не става. И това ще ни изтощи и може да ни вкара и в много сериозна депресия, защото не можем да угодим на Бога сами. Но с Божията сила и благодат тогава става възможно и лесно. И въпроса: как да придобием ние тая сила? Как ние чакаме от Господа? Няколко неща искам да ви оставя. Най-напред, чрез Словото, препътване в това Слово, вчера си говорихме за това, и получение върху него. Псалом 119-130. Изясняването на Твоето Слово просвещава, вразумява простите. Няма друг начин, по който чакането и очакването от Бога да получи своя отговор. Освен чрез това, което Бог е оставил в своето записано Слово, което стигна до нас. То не е просто човешки думи, но са вдъхновени от Святия Дух. Знаем, че цялото писание е боговдъхновено, живо и действено и разделя душата от духа. 2 Тимотей 3.16, Евреи 4.12, вярвам, че ги знаете тези всички пасажи и все пак си ги припомняме. Независимо, че може да сме чели даден пасаж много пъти, отново, когато го прочетем, Святия Дух прави така, че в конкретния момент, конкретен пасаж, казваме ние, оживява за нас и получаваме просветление в конкретна ситуация, в която се намираме. Бог ни говори по този начин. Няма друг начин, по който да разбереме Божиите истини и Божията воля. Всяко лично водителство, което получаваме, трябва да бъде сравнено и да е от това, което Господ е оставил записано. Апостол Павел казва: духа не угасвайте, пророчества не пресирайте, всичко изпитвайте и дръжте доброто. 1 Солунци 5:19-21. Всичко това, което идва до нас, трябва да бъде сравнено с Божието Слово и това, което то води. Следващото нещо е чрез молитва. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божия мир, който никой не може да схване, ще пази сърцата и мислите в Христос Исус. Не просто да изредим нуждите и желанията си пред Бога, а време на комуникация, на контакт с нашия Небесен Баща. Да изкараме това време с Него. И накрая, освен чрез Словото и молитвата, още един от начините, които може да ни помогнат да очакваме и да оставим Господ да действа и да подмени силата си, да даде от себе си, е чрез хваление. Второ летописи, 5 глава, 12 стих. Една интересна история. Разказва там всички певци и левити, Асав, Еман, Едотун и синовете им и братите им, облечени в висон, държащи кимвали, псалтири и арфи, стояха на изток от жертвеника и из тях ето 120 свещеници, които свириха с тръби. И като възгласиха тръбачите и певците, заедно пеещи и славословещи Господа с един глас, и като издигнаха гласа с тръби и кимвали и музикални инструменти, и хваляха Господа, защото е благ, защото милостта му е довека, тогава домът, Господния дом, се изпълни с облак. Така че поради облака свещениците не можеха да станат да служат, защото Господната слава изпълни Божия дом. И хвалението има една огромна сила, чрез която Господ работи и в нашите сърца. Виждаме и небесната картина, която е представена в Откровение. 4 глава, 5 глава. Хвалението пред Божия престол, което продължава и във вечността. С гласове, с музикални инструменти, като светкавици, гласове от гърмежи.
Божието Слово, поучение, молитва, хваление, начини, по които чакаме Господа и оставаме Той да работи. Той да се прояви. Орлите казват, забелязват бурята преди да дойде. Отдалече усещат, че идва буря. И тогава отлитат на някое високо място, където изчакват бурния вятър. И докато другите птици правят всичко възможно да избягат от бурята, да се скрият, орлите, напротив, се обръщат с лице срещу вятъра. И вместо да потърсят завет, разперват крилата си, използват вятъра и се издигат още по-нависоко. И бурята всъщност издига орела на такива височини, където той не би могъл да постигне в нормални метеорологични условия. Когато бурите от живота ни дойдат върху нас, това е най-добрият момент, в който чрез Божията сила да се издигнем над тях. И така образно казано, да достигнем до височина, или може да кажа, до разбиране, до близост с Бога, до която не бихме достигнали в спокойно време. Не знам къде ви намират тия думи вас. Знам къде ме намират мене. Аз имам нужда от тая сила. Когато, например, предстои поредната седмица с ангажименти, които са повече от работните и нощните часове взети заедно. Когато предстои поредната среща, от която ми се свива стомаха. Когато планината пред мен е твърде голяма и черна и не виждам как ще се премахне. Когато за пореден път се чувствам паднал и неспособен сам да се справя. Вярвам, че всеки може да продължи този списък и за себе си. Когато така и така, и така и така, е тогава е нужда от тази сила. Ако Божието Слово е отправено към слабия и грешен и по човешки недостоен израелски народ, който сам се е докарал в Бабилонския плен, сам се намира там в плен заради собственото си непослушание, и пак този народ е получил шанс от Бога. Бог му дава шанс и показва своята греховност. То, щом към тях е отправено такова слово, то също е валидно за мен и за теб. Божията милост и благодат не са престанали и те са неизчерпаеми, те са безкрайни. Но изискват едно единствено нещо от нас. Да признаем къде сме и че не можем сами. И знаете ли, Бог не е изненадан от това, че не може да се справим сами. Всъщност, Бог знае, че не може да се справим сами. Той знае всичко за това нещо, знае през какво минаваме, знае къде се намираме. Но иска ние да разбереме и ние да отидем при Него със съкрушено сърце. Сърце, съкрушено ти няма да презреш. Замърздял в етил, пречупване няма. Страсти ти няма да смажеш. Когато Исус стане всичко, което имаш, ще разбереш, че Той е всичко, от което имаш нужда. Популярната поговорка, това изказване, което е много валидно и в този контекст. Само в следващата глава на пророк Исаия, той продължава своите книги. Точно след като Господ завършва своето пророчество, което ние, по-просторно слово, което ние прочетохме, той се обръща директно към своя народ. И оттам се обръща към всички нас, които вярвам, желаем и чакаме неговото обновяваща сила. И с тези думи ще завършим. 41 глава, 8 стих. Но ти, Израилю, служителю мой, Якове, когото аз избрах. Потомство на моя приятел Авраам. Ти, когото взех от краищата на земята и повиках от най-далечните страни. И ти казах, ти си мой слуга. Аз те избрах и не те отхвърлих. Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя. Да, ще ти помогна. Да, ще те подкрепя с праведната си десница. Псалом 7:3, 26. Чезне плътта ми и сърцето ми, но Бог е сила на сърцето ми и вечния ми дял. Псалом 31, 24. Дерзайте и нека
се укрепи сърцето ви. Всички вие, които се надявате на Господа, и заедно ще кажем Амин, Господи, така да бъде. Благодарим Те, че Ти си Той Бог, който и чийто източник на сила не се изчерпва. Затова, че Господи си готов да ни помогнеш, тогава да се обърне към Тебе. И затова, че ние сме слаби, но Ти си силен. Затова, че Господи, можеш и ще подновим силата си като на орли. И те молим това, Господи, да бъде явно и видно в живота ни там, където има своите предизвикателства и своите нужди. Да се издигнем, Господи, на тях и да летим. И да сме по-близо и по-близо до Тебе и да ни приближаваш. В Твоето име се молим. Амин.